Има пари, има и тузари, има шампиони, харчат милиони. Има пари, има и тузари, има шампиони, харчат милиони. Хайде ръцете горе! Let's go! DJ Crazy Banancho Zakonko Kraka. Шефът ни е гати пица, шефът ни всеки го обича. Шефът с кеф заплати плаща, малелей, няма друга фирма като нашата. Нашата фирма е номер едно, оборотна и ненализи. Данъчните кефят ни се здраво, малелей, а от ной редовно имаме браво. Най-добрата фирма, нашата е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. DJ Crazy Banancho Zakonko Kraka. Са колегите, да не ви разправям за колежките. Учените ни са по-близки, малеле, и по-красиви са от всички виски. На Немчо фирмата е номер едно, оборотна и ненализи. Данъчните кефят ни се здраво, малеле, а от ной редовно имаме браво. Най-добрата фирма, нашата е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. DJ Crazy Banancho Zakonko Kraka. Година ще направя аз 100, 200, 300 милиона. После мила ще те водя аз 100, 200, 300 Барселона. Тази година ще направя аз 100, 200, 300 милиона. После мила ще те водя аз 100, 200, 300 Барселона. Лелей, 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 лелей.
најдобрата фирма